основна тема реформиране и модернизиране на българската образователна система. И наистина, откакто аз съм министър от 19 ноември 2009 година, сме направили повече от 23 промени по всичките фронтове, като се започна от детската градина и се стигна до науката. Ако следите събитията в България, естествено, много непопулярни мерки са, които изкараха и много хора до улицата, които протестираха. Но аз съм убеден, че ние ако не предприемем тези мерки сега, те са болезнени. Ако ги забавим във времето, това прилича на хирургическа операция, която все още може да стане смесна опойка, защото пълната опойка може да стане през 90-те години. Следващото ще бъде без опойка. И проблемът е, че има голяма доза истина в това, което ни казват изследванията на ПИЗА. Аз си вчера казах пред българските учители, имаме приблизително добра образователна система от гледна точка на нейният инстинкт за самоорганизиране и самосъхранение и влияние върху обществото. Това е така. Но данните от ПИЗА показват, за последното десетилетие са измерванията, че ние наистина като страна вървим към опашката на образованите нации. Нещо по-страшно, тук става дума за значи ПИЗА не мери енциклопедични знания, способност да се вземат решения, да се ориентира човек в ситуация, да използва това, което знае като инструмент за решаване на проблемите. Там обаче има едни по-лоши и страшни проценти, които никой не обръща внимание. ПИЗА мери и кои са бъдещите и процента на бъдещите decision makers в дадената страна. Значи за Западна Европа, Съединените щати, средния процент от тези, които покриват данните за хората, които ще вземат решение, 7-8%. А в България, независимо от нашата гордост от постиженията ни, в България всъщност само 1-2% са тези, които след време ще вземат управленски решения за нещо. Естествено, че тази система трябва да се промени. Дори американската система от години обсъжда основният проблем на тяхното образование, какъв е то, създава добри служители и изпълнители. Това всеки го учита като факт. И едновременно сега те казват, да, но то не създава работодатели. Те някакси инстинктивно хората стават поради семейна или друга среда, на училището не спомага за това. Българското училище не създава и добри служители. Тъй като ние учим една много висока наука в училище, елементарните неща ги учим след това. Тоест пак трябва да се учим. Не създаваме и менеджери. Ето поради това предприехме редица мерки в управлението и промяната на тази система. Първото, което направихме, задължихме 5-годишните деца да ходят на детска градина. Моят колега Даниел Вълчев казва, но те и сега си ходят 81%. Да, те сега си ходят, ходеха си и сега си ходят пак толкова. Само че сега държавата е длъжна да поеме върху себе си издръжка за държавно-образователните изисквания, намаляване цената на храната и така нататък. 5-годишните е важно както за тези, чието майчин език е български, така и за тези, чието майчин език е, да речем, турски или ромски или нещо друго. Простата причина, че нашите деца сега растат пред компютрите, всички имат нужда от социализация. Абсолютно прав е господин Пирински за гражданското образование. Основите на гражданското образование се усвояват там, докато си играят в пясък. Докато всяко дете разбира, да, той е любимо на мама, на баба, той е най-доброто, но всеки си има периметър, има права, които трябва да бъдат спазвани. Тази поправка отне от февруари до септември месец, за да разберете колко трудно една поправка мине през парламента, защото всички са родители и всички си мислят, естествено, че семейната среда е по-доброто. Въведохме вече от проект, преминахме към реализиране на политика, целодневна организация на учебния процес до 5 часа след обяд за първи клас. Тази година ще имаме второкласници, 24 милиона са отделени въпреки кризата. Значи представете си в Великобритания до 3 часа и след това се чаржват родителите, които ще държат децата си. Ние, независимо от кризата и условното финансиране, сме осигурили пари до 5 часа нашите деца да бъдат там. Променихме изпита за след 7 клас, да не държат едното външно оценяване, другия кандидатски в един. И най-важното е, че имаме вече изкристализирана философия на промяната, това, което наричаме концепция, и сега в мен се пише активно закона за предучилищно училищно образование. И това ще бъде хубаво лятото да направим кръгла маса или експертна група, която да довърши
специално темите за българските училища в чужбина, техния статут, всичките тези нужди. Горе-долу подобно е положението и по отношение на висшето образование и науката. Първо можем да се похвалим пилотен европейски проект. Ние създадохме рейтинг на професионалните направления и специалности. Някои го наричат рейтинг на университетите. За първ път в нашата практика той е насочен към резултата. Значи измерваме университета по резултата, а не по брой професори, квадратни метри, брой книги. И това влиза. Резултата. Работят ли възпитаниците? Къде работят? Колко получават? На тази база се формира рейтинга плюс всички останали активности. Рейтинга е много хубав, те ми се смеят, че съм създал нещо като система на МОСАПа. Но чрез този рейтинг, дори социалното и всяко друго министерство може да прави измерване за пазара на труда в областите, където има висше училище и така нататък и така нататък. Сега всяко дете може на базата на рейтинга да си избере университет според това, което иска. То може да се направи собствен рейтинг. Да каже, искам зелена поляна, искам басейн, искам спортна зала, да речем с кикбокс, искам някакви, примерно, народни танци, искам професор с сини очи, всичко това излиза и то си намира място, влиза в компютър. Проработи най-сетне системата за студентско кредитиране. Законът беше написан преди, ние го променихме, договорихме се с банките и в момента, в който го подписахме договора септември там, вече отдавна беше преди няколко месеца и година, много добре стартира тази година нови банки решиха да се закачат, но това създава равен достъп до образование. Дори от бедни семейства, социално слаби, с студентско кредитиране, децата имат достъп до висшето училище и там правим генно инженерство. Значи, ако имаш едно дете, плащаш много малка част от кредита, колко се взема, ако се родят две по време на студентството, освобождаваме от кредита. Генно инженерство сме измислили чрез този закон. Най-голямата война през годината беше свързана с закона за развитие на академичния състав. Това предизвика големи търкания, сътресения, много лоши неща, чух за себе си, за миналото си, за моите родители и така нататък, но така или иначе премахнахме системата на ВАК. Даже в момента тече ликвидационна комисия там техните активи. Давахме възможност всеки университет автономно, чрез журите, 5 човека за дисертация, 7 за доцентура и професура, повече от половината външни за университета и най-важното от чужбина. Колегата в жури, той може да не идва, той може чрез видеоконферентна връзка или други възможности на техниката да участва в обсъждането. Знае, че това ще доведе до сътресение, но скоро ние ще имаме различни университети, ще имаме различни школи, просто така, както е в света. Имаше много силен опит от моя страна, за да се промени закона за Българска академия на науките. И независимо от това, което мога да чуя за себе си, аз твърдя, че този закон, който беше написан, един от депутатите го вкарваше, академията да се отдели като клуб на учените от типа на Royal Society, а институтите да бъдат самостоятелна изследователска мрежа. Рано или късно това ще се приеме, може би при моя наследник, който ще бъде. Това, което успяхме да договорим сега е да има силно настоятелство към академията, там присъстват министър на финансите, министър на образованието, общественици, бивши ръководители на академията, представители на ректорите, който вече трябва да подпомага управлението на средствата според приоритетите на държавата. Имаме готова национална концепция, какво беше за стратегия за научни изследвания. Тя мина на съвет за развитие през Министерски съвет, значи сега ще поеме пътя през Министерски съвет към Народно събрание. Тя защо е важна? Тя е важна, защото ни дава икономическия профил на страната. Не можем да бъдем силни във всичко. Тази стратегия първо изследва какво сме силни последните 10-15 години и какво трябва да направим, какви научни изследвания в 7-8 области, за да повишим конкурентоспособността на българска държава. За голямо съжаление, България взема последно, понякога предпоследно, но оттам сме тези две места, място по конкурентоспособност в своята икономика. Само едно нещо мога да кажа. Още променяме финансирането на висшето училище на състезателен принцип. По-добрите получават повече, поне сме бедни.
на базата на рейтингова система по-добрите специалности, а не от самия университет, ще получат финансиране от 5%. Обаче, в полза на инженерните, природо-математическите науки и ветеринарната медицина, там ще дадем 10. Ветеринарната медицина в България някакси беше изоставена, те не са конски доктори, всичко, което дължим на тях. Така че състезателен принцип на финансиране, който парите ще нарастват през годините. Благодаря. Благодаря ви. Имате възможност още да говорите, защото след като дам думата на господин Пирински и след неговото изказване, минаваме към дискусия. Така че всеки ще има възможност да задава въпроси. Аз съм убеден, че въпросите ще бъдат задавани към основно към вас двамата в момента. Преди да продължа, Стефче, мисля, че съм те пропуснал. В случай, просто иска да съберат повече хора, те ще дойдат след малко сигурно, за да представя новия временно изпълняващ генерален консул в Чикаго, госпожа Стефка Йовчева. За най-голямо съжаление, Тихомир е разписал командировъчното точно до 15 май. Сам. Което не е много добре, господин Стойчев. Ние се надяваме да удължите престоя на господа Йовчева тук, защото тя се харесва Чикаго, а и нас също. Така, на 16 влиза в сила Рон Менило като кмет на Чикаго. Така че ние искаме да имаме сериозен представител пред кмета на Чикаго. За най-голямо съжаление обаче, господин Петър Чапран, неговия мандат свършва, човек, който помогна на толкова много българи, който беше винаги готов по всяко време, 24 часа в денонощието трябваше да работи. Аз съм го виждал да прави какво включително да попълва application, да помага с попълване на application с всичко. Вътре още един професионалист се отива от Чикаго и ние бихме искали да имаме, благодарим ти много, Питър, много ти благодарим за всичко, което си направил за българската общност тук и се надяваме следващия да дойдеш пак тук в Чикаго на следващ мандат, ако имаш такава възможност. Ако не, то поне Министерството на външните работи да изпрати достоен човек да те смести. Благодарим ти още веднъж. И тук точно пред мен стои една хубава госпожа Евелина Христова. Здравейте, Евелина. Вие сте секретар на Министерство на образованието. Представете се, ако обичате. Здравейте на всички съвети, днес приемах официалните въпроси. И също така, последната близо 2 години много навътре всички проблеми на българското образование, младежки дейности и политика. Изключително много се радвам, че има такава силна общност, който съм бил представен на Чикаго. Благодаря. Благодаря. Сега искам да дам думата на заместник-председателя на 41-я български парламент, господин Пирински, който ще представи Народното събрание на Република България, след което влизаме в дискусия, преди да отидем към българския вкус в Чикаго. Българо-американската асоциация е генератор и реализатор на тази идея, български вкус в Чикаго. За сега в умален мащаб, надяваме се след години да правим това, което прави полската общност тук, и те са над 3 милиона. Ирландската общност, те се боядисват Чикаго Ривър зелена. Ние малко трудно ще боядисваме бяло зелено и червено Чикаго Ривър. Но за сега поне издигаме флага. На 3 март, което е едно много сериозно постижение за българската общност и за всички организации, които